И както стана дума в нашия разговор, няма да пропуснем вдигането на тежести като спорт, който се развива във Варна. Живко Николов е тази годишния носител на награда Варна в областта на професионалната подготовка. Той е учител в спортното училище Георги Бенковски, където подготвя учениците за високи резултати на престижни състезания. Екип на Знание БГ присъства на една от тренировките преди Европейското първенство по вдигане на тежести в Солун, където възпитаниците на Николов завоюваха редица медали. Нека видим. Живко Николов е дългогодишен преподавател в спортното училище Георги Бенковски. Той е треньор с доказан принос в развитието на спорта, вдигане на тежести не само във Варна, но и в страната. Прилага иновативни подходи в обучението и възпитанието на учениците. Отличен е с награда Варна в областта на професионалната подготовка не за първи път. Аз съм професионалист в тая област, така че трябва да даваш всичко от себе си, за да постигнеш тези високи резултати. Да се работи абсолютно професионално. Тоест, повече работя тренерска работа, отколкото работя педагогика, защото занимавам се с деца и съм учител в спортно училище Георги Бенковски. Но първо е професионализма. Николов успява да мотивира учениците и да ги накара да харесат спорта. Аз в принцип не исках да тренирам, но в последствие ми хареса. И какво ви хареса? Ими обстановката, мястото, хората. Не бях чула за този спорт никога и ми стана интересно. Исках да се включа да го пробвам. И аз първо идвах няколко пъти покрай братовчетка ми и после се отказах и после пак дойдох, защото ми хареса. И какво точно ви харесва в вдигането на тежести? Ми спорта ми харесва, приятелите тук в залата, обстановката. Спорта по принцип е много интересен и заради това искам да се занимавам с него. По стъпките на Николов тръгват и неговите деца, които също тренират вдигане на тежести. И като съм гледала негови снимки, брат ми също иде от малък тренера и реших аз да започна. Има много адреналин, много добре се чувствам и това е моето нещо. Важно е ручна, която да спазваме, да не прекъсваме с спането, да правим всеки ден, да даме всичко от себе си. А как се тренира с баща треньор? Еми, добре, просто аз не го приемам в залата като баща, приемам го повече като треньор. Извън залата си е нормално. През годините учениците на Живко Николов завоюват редица призови места на национални, европейски и международни състезания. Той ни подкрепя във всичко и трябва да го слушаме. Супер, може да се говори с него, може да му казваме всичко, да му споделяме. Той ни обяснява много хубаво. Трябва, как да кажа, първо да вляза в тяхните обувки, деца казва, и полека-лека да надграждам, просто да им спечеля доверието и когато те почнат да ми вярват, аз почвам да натискам, така се получават успехите при нас. В един добър клуб, когато има успехи, както при нас, те самите деца вече се мотивират от самите предходни успехи и гледат винаги да дадат повече от себе си. Пък мотивирам ги, може би, не съм се замислил, но всеки по-отделно го мотивирам по някакъв начин. Но явно се получава. Опитът на Живко Николов през последните години показва, че все повече момичета се насочват към силовите спортове. То не е само в нашия спорт. Мисля, че в всички спортове женския спорт навлиза много яко. Момичетата наистина първо беше штанги, бокс, борба, кикбокс. Но при нас специално в цяла Варна момичетата са, да, наистина са на мода. На Европейското първенство по вдигане на тежести в Солун, за което се подготвят учениците, спортното училище се представя с 4 момичета и 1 момче. Очакванията са, подготвени сме добре, мисля, че трябва да вземем какво трябва да вземем. Важно е, защото ние се стремим да си направим резултатите, които правим тук в залата и да ги покажем на друго място,
За да можеш да имаме резултати за по-нататък. Стремя се да вдигна максимално килограми колкото мога, за да достигна по-голямо място в класирането. Там за първи път ще ходя на европейско. Малко съм притеснена. Но какви принципи ще спазвате това, което ви казват и в залата? Ами, да слушаме тренера какво трябва да правим. И какви са очакванията? Ами, да се класирам за медал. Ми не трябва да се притеснявам, трябва да мисля позитивно.